Мислех да напиша един пост, но по-бързо и по-лесно ще ми е. Едва ли ще е по-лесно, защото много говоря, но ще се опитам да съм максимално кратък и искам да споделя, че след срещата, това видео ще го посна най-вероятно като коментара в поста на Семир за вебинара, тъй като вебинарът беше страхотен, много се изкефих, стоях до край. Поздравления за Семир и Нези за страхотния продукт, който са създали. Това, което исках да споделя, а, беше относно а, нещата, които говорихме след това в въпросите и отговори и видях, че имаше доста запитвания за рекламите. Аз споделих там за един вид кампания, която пускаме. Искам да го споделя това с всички хора, които са тук, защото може би ще бъде полезно на някой. А, Става въпрос за кампания, която пуснахме за един бизнес преди седмица-две за генериране на лидове. Тя даде много добри резултати и всеки един, който иска, може да я приложи. Хубавото е в тази реклама, че реално вие може да я пуснете и нямате нужда от лендинг пейдж. Ако в момента стартирате и все още си а, създавате лендинг пейджа, който е много важен и трябва да го имате, без значение дали продавате, особено ако продавате физически продукт, но дори и да не, дори да сте коуч или каквато и да е сфера, докато си създавате този лендинг пейдж, вие можете реално да си почнете да си събирате лидове, да си събирате аудитория и да тествате дори пазара. Та, каква реклама направихме ние? Направихме реклама, която води към форма. Реално, когато хората видят вашата реклама, вашето видео, ние тествахме и работихме само с видеа, не с банери. Тук може би трябва да отворя една скоба и да кажа, че както лендинг пейджа и самата реклама е много важна, видеото, как е структурирано, за какво говори, всички неща, които Семир ги спомена, са абсолютно релевантни и трябва точно по този начин да се направят, защото за мен една реклама е успешна, ако тя успява да подготви човека да е готов да купи или да си даде данните или каквато е целта от самата кампания, още с самото видео, с самия креатив. Ако това нещо е направено както трябва и ако рекламата води към форма, вие можете да направите много добри резултати с лидове и да съберете хора. Реално ние за 5-6 дни събрахме над 900 лида хора, които си оставиха имена, телефон и имейл. И след това всички тези хора бяха прозвънени по телефон. Но това е друга тема, за зависимост от това какъв е вашия бизнес. Тук идеята е самата реклама, как я структурирахме, как я направихме. Когато хората видят видеото и натиснат на бутона, след това те остават отново в Facebook платформата, а не отиват в лендинг пейдж. И там има два начина или две неща, които могат да се направят. Ако видеото е много добро и знаете, че ще достигнете до вашия най-близко идеален клиент, до човека, който наистина знаете, че искате да достигнете, можете изобщо във формата да не му задавате въпроси. И той реално, като му се отвори формата, директно си попълва имената, имейл, телефон, събмитва и отива на Thank you page, в който най-добре е да има линк към Viber група, която сте създали, за да може да ги събирате хората там. Ние от тези 900 лида, 430 от тях сами влезнаха в Viber групата. Ако обаче видеята ви не са много добри, ако нямате опит в това как да създавате видеа, които продават и които имат добър CTR и правят добри конверсии и така нататък, по-добрият вариант е да добавите няколко въпроса, за да може да ги пресеете хората. Иначе ще съберете много лидове, но те няма да са квалифицирани. Затова 1, 2, 3, дори 4-5 въпроса да им зададете, на които те да отговорят и да минат през това нещо, за да разберете
и реално и те да разберат повече дали това нещо, което се говори във видеото, това за което след това ще кандидатстват или искат да се включат, е за тях. За да може по този начин да си квалифицирате самите, да си пресеете самите лидове и хората. Та, задавате няколко въпроса, хората отговарят и вместо да съберете примерно 100 души, може да съберете 50, но те ще са много по-квалифицирани. Те ще отговорят на вашите въпроси, ще ви зададат, ще събмитнат формата и по този начин вие имате лидове. Друго, което споменах в вебинара е, че е много добра практика и задължителна на ниво кампания да си конектнете Google Sheet, в който автоматично лидовете, когато се генерират в Facebook, вие да си ги запазвате и в Google Drive. Защото Facebook пази тези лидове само за 3 месеца и след това те изчезват. Реално ние това дето направихме, че сега тези хора си ги имаме, техните имейли, които могат да си ги вкарате в имейл маркетинг, имате техните телефони, които може да ги използвате за SMS маркетинг и така. И така, по този начин структурирана една кампания, вие може да съберете много лидове, може да почнете дори да са трупа достатъчно дейта във вашия пиксел, преди да сте пуснали реклама към лендинг пейдж. Няколко думи, дълго стана видеото, но няколко думи за самата структура на кампанията ABO или CBO. Тестване. Майката му е тестване, защото и едното може да даде добри резултати и другото. Макар че ние бяхме на брод аудитория, нямахме аудитории, които да ги тестваме различни, ние почнахме с ABO, защото искахме реално да тестваме и да похарчим определена сума за всяко едно от видеята. Защото в момента, в който тествахме за CBO, макар че беше на скалиране на самите реклами, четирите, които бяха от 8, четирите най-добри видеа, които даваха добри резултати, ги вкарахме в CBO, едно от тях изобщо не тръгна в CBO-то. И реално ние, когато почнем и сме правили и сме вложили много труд в самите видеа и знаем, че ще дадат резултати, а те реално дадаха, защото от всички видеа идваха лидове. Разликата е, че примерно едните видеа в началото, в тестовия период, първите 2 дни, най-скъпото видео ни даваше за евро и 40, ако не се бъркам, ни излизаше лида. Те бяха няколко, тая кампания, това видео го спряхме и продължихме с видеята, които бяха 50, 60, 70 цента, паднаха с под 50 и реално когато ги вкарахме в CBO-то, те станаха вече на 30-40 цента за лид. Така, за самата структура и създаване на кампаниите може много да се говори. Ако сте хора, които те първа почват, начинаещи, това видео едва ли ще ви е полезно, защото реално тук не се впускам в такива подробности, но може би ще остава линк. Има достатъчно материали по принцип и в YouTube, и в онлайн пространството, но ако искате всичко да го видите събрано на едно място, съм записал подобни видеа в една School общност, в която безплатно е, отворени са 2 модула, има структура на това как да почнете буквално от началото, от създаване на бизнес профил, страници, ад акаунти и така нататък и може би, не знам, ако има хора, на които това ще им бъде полезно, могат да го гледат и това нещо.